Представим едно падащо легло с гланц, супер гланц, който е недръскаем, две гардеробчета с надстройка, с плавно прибиране на партите, свалянето на леглото и дигането е много лесно, тъй като е с механизъм на кепеле, без сваляне на седалната възглавница. Само махаме подлакътниците и облегалките и леглото е готово за нощната си употреба. Леглото е с ротиращ крак, за да може лесно да се оперира с него, без да си изваждаш крак. Имаме вградено LED диодно осветление. LED диодното осветление е характерно с това, че има дълъг живот на светене до 50 000 работни часа. Така че ако го запалиш сега, може да го гаси след 10 години. Дигането е също толкова лесно, колкото и свалянето. С едно движение. И съответно е готово отново за дневна употреба. Така че в едно малко пространство с няколко движения имаме 100% спалне и 100% дневно. Благодаря за гледането.